Канде, записам тук едно бързо видео, защото май намерих стратегия за робота, лесна за писане и работеща на 95%, ако не 100%. Абе не е 100, 95%. Тъй гледай колко сделки съм направил. Една. Това е за от 4-7, значи 7 април. Една сделка. 2 сделки. 3 сделки. 4 сделки. 5 сделки. 6. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Те са слязла ли? Още са тъмъни. 16 сделки, ето които всички са печеливши до втора цел, освен тази, дето още не е станала. Тази. Значи, другим тая за несполучлива втора цел. И май друга нямаше. Не. Те още не съм смятал пипсове, но сега ще ги сметна. Значи пипсовете са 341 за тези 10 дена. От 7 до 17. 341, че да сметнем 18. Да сметнем по 18 пипса, т.е. стотинки. 341 по 18 стотинки са 61 ля за тези 10 дена. Обаче 340 по, ако залагаш 4, то трябва да стане 0,18 по 4 по 341 са 245 ля за тези 10 дена. По 3 за месеца с 700 кусор. Айде, давай, значи имаш зигзаг със следните настройки. Сега ще го покажа. Първия зигзаг е 5-3-3. Втория е 96-40-24. Идеята пак е, че сега ще ги стрият тези са Object List. Много бързо ще ти обясня само. И то ще обясня тук е точно. Значи, свеща след зигзага, където съвпадат двата зигзага. Е с ATR 51 по 2 102. Слагам така и на където и да мине цената нагоре и надолу, съответно или купувам, или продавам директно. Така. И съответно търся първа цел и втора цел. И обаче, аз ще тествам сега, дали не може първа цел да не е 2 пъти, втора 4 пъти. Защото повечето пъти втора цел излиза и те. Както да е, но идеята е това. И то, като излезе, излиза. Така. По същия начин тук. Сега това е доджи обаче. Не доджи на чук.
Когато има падаща звезда, не чакаля следващата свеща, ами нея точно. И тя е 12, 129, значи 13. Кръпска, значи 26. Тъй види, бе. Да. Тук продавам, тук ми минуса. Чакаля тъй целите. Първа излиза, втора не чакаме. Разбираш? Тук имаш едно особено, където исках да ти покажа. Къде пише тя? Някакво голямо движение. Ето тук. Гледай сега. Тук трябва да чакаме втората свещ по принцип. Тук втората свещ е този чук, който е 80. Подвиж 160. 160 е. Обаче като я сложа отгоре, вече е минало 160, нали тъй? Тогава чакам пулбак до там. Ако стане изобщо. В случая става. Тук или тук няма да... тук става. Всъщност. Тук. Влизане и продаване. Разбираш? Това е особеност към когато нямам. Нито се пада сметката да събира цената и тъй, тук да продадеш. Тук да не я събира. Добре, чакаме пулбак. Това е далаверата, като се случите и пак чакаме една, две цели. Първа и втора излизат, но не може да чакаме, нали така, колко бяха? 102 ли пише? Аре майн са, бе. В чая часа плетох аз. 1-2. Това може да ни първа цел. До тук, да видим сега. 3, 4, втора също излиза. Нали? Те повечето пъти излизат и до втора. Нали? Ако цели втора. И вече става много отбила работа, ама ще сметнем. А ми се строя доста добре. И тъй. Спирам. Чакай, че тук нали, звука го записвам на телефона и то